Добро утро! Това са първите за деня новини по света и у нас. Ден 36 от войната в Украйна. Според американското разузнаване, руският президент Владимир Путин не е бил наясно относно слабото представяне на армията му в Украйна. Твърди се, че съветниците му умишлено са го дезинформирали относно реалния ход на офанзивата, което е довело до трайно покачване на напрежението в Москва. Високопоставен американски служител казва още, че руският президент вече е запознат с реалната ситуация в Украйна, което би дало възможност да преосмисли бъдещите си действия. Очаква се в петък да се проведе поредният тур от мирни преговори между Киев и Москва. Имаме информация, че Путин се е почувствал подведен от ръководителите на военната му операция и че това е довело до напрежение между него и генералите му. Смятаме, че съветниците на Путин са му предоставили невярна информация относно хода на войната и това колко слаби резултати постигат руските войски, както и за реалния ефект на санкциите върху руската икономика. Това е така, защото съветниците му се страхуват да му кажат истината. Всичко това отслаби Русия в дългосрочен план и я постави в изолация на международната сцена. И още за хода на войната, според Пентагона, Русия е започнала да прегрупира войските си около Киев. Смята се, че част от руските сили са се преместили в Беларус, но само за да се преоборудват и снабдят с запаси. Говорителят на Пентагона Джон Кърби също потвърди, че има данни Владимир Путин да е получавал погрешна информация относно хода на войната. През изминалите 24 часа видяхме, че около 20% от руските войски се предислоцираха. Твърде рано е да сме категорични къде, но според нас те са в Беларус, а не в гарнизоните си в Русия. Ако Москва планира да спази заявката си за деескалация, трябва да изпрати силите си обратно у дома. Но към момента това не се случва. Не виждаме това да се случва. Също така, имаме данни, че в района на Донбас се намират около 1000 наемници от частната руска военна компания Вагнер. На този фон украинският президент Володимир Зеленски обяви, че страната му е изправена пред решителен момент. Според него, заявката за деескалация от страна на Русия е опит за заблуда и ще последват нови удари, този път в района на Донбас. Зеленски е разговарял с американския президент Джо Байден и му е благодарил за обещаната допълнителна директна финансова помощ в размер на 500 милиона долара. Той допълни, че страната му се нуждае от танкове, самолети и артилерийски системи, както и че, цитирам, свободата трябва да бъде въоръжена не по-зле от тиранията. Последния ден от епидемичната обстановка в нашата страна в Народното събрание депутатите обсъждат на първо четене промените в Закона за здравето. Измененията трябва да осигурят права на здравния министър да въвежда противоепидемични мерки съобразно епидемичната ситуация в страната. Предвижда се това да може да става и на местно ниво с заповед на директора на съответната регионална здравна инспекция. От утре ограниченията, свързани с разпространението на коронавируса, отпадат. Маските вече няма да са задължителни, а препоръчителни. Висшите училища започват присъствено обучение. Вече няма да има забрана за брой присъстващи на закрито. Остава изискването за сертификат при влизане в нашата страна. До края на юни остават и повечето подпомагащи мерки, свързани с кризата с COVID-19. Добавката за пенсионери, както и изплащането на 75 лева за завършена вакцинация, ще продължи до средата на годината. Решенията за ТЕЛК също. Мярката 60/40 също е удължена с 3 месеца. Народните представители разглеждат и промените в Закона за здравното осигуряване, което ще даде възможност на държавата да поема здравните осигуровки на бежанците от Украйна с временна закрила. И последните данни за разпространението на коронавируса у нас. 1176 са новите случаи на коронавирус през изминалото денонощие при направени 10528 теста. Това са 11% положителни проби. 1953 са настанените в болница, като 214 са в интензивни отделения. През вчерашния ден са излекувани 4301 души, а са починали 14. 1907 са поставените дози ваксина.
последен ден, в който физическите лица могат да ползват отстъпка от 5% при плащането на данъка по годишната си данъчна декларация. За да се възползват от отстъпката, гражданите трябва да подадат декларацията си и да платят целия размер на данъка за довнасяне до днес, както и да нямат подлежащи на принудително изпълнение публични задължения. Данъчната кампания продължава до 3 май. И към някои ограничения по магистралите, информация за пътуващите, ограничение на скоростта до 70 км в час заради ремонт на магистрала Хемус при Витиня. Движете се с повишено внимание между 31 и 34 км в посока Варна. Дейностите са в аварийната лента. От 10 до 16 часа днес ще бъде ограничена за движение активната лента на магистрала Марица при 36-я км в посока Харманли-Димитровград. За още новини следете и сайта ни bntnews.bg. Следващата емисия по света и у нас е след час.